Приятели, здравейте! Набързо искам да отговоря на един интересен въпрос, който ми беше зададен на лично съобщение в профилът ми в TikTok. Едно момче, където искаше да прехвърли от фитнес към калистеникс тренировки със собствено тегло, но няма конкретна насока и не е сигурен как да започне. Като цяло, отново ми идват няколко отговора, които мога да те насоча. Първият отговор е: трябва да видиш какви са целите в калистеникса. Дали искаш да научиш дадени елементи като предна везна, задна везна, L-sit, handstand и подобни такива акробатични елементи, или просто искаш да изградиш по-здраво тяло, плътна мускулатура и като цяло да изглеждаш добре. Има огромна разлика, защото примерно аз тренирам няколко типа хора. Едните искат да научат елементи, не искат толкова да изглеждат добре. Другите не ги влекат толкова самите упражнения и елементи, просто искат да придобият тези качества. Първо, моят съвет е да си поставиш цели от това, което ти харесва и те кефи в самия калистеникс. Второто нещо, което се сещаме, ако човек иска да тренира калистеникс, за да изглежда добре и да има такива ръце, със сигурност няма да стане само с това да смени примерно от фитнес на лостове. Поради причината, че изграждането на мускулната маса, която да се вижда, т.е. да няма подкожни мазни върху нея, става с не е точно какъв тип тренировки, ами по-скоро със самото хранене. Така че придобиването на хранителните навици, които те правят изчистен и да покачваш мускулна маса, което означава ядене на не повече калории, отколкото горим, и ядене на достатъчно протеин, за да ни възстановява след тренировка и съответно мускулатурата ни да расте. Изграждането на хранителните навици, в който и да е спорт, е изключително важно нещо, особено за това как изглеждаш. Много от калистеникс атлетите, които просто тренират за състезания, тренират най-различни елементи, от тях няма да срещате този съвет, защото тяхното тяло за тях няма значение много как изглежда. Важното е да научат самите статични и динамични упражнения. Ако целта ти е да изглеждаш добре, няма как да се прескочи добрите хранителни навици. Не казвам, че трябва още да не ядете нещо, което е джънки и така нататък. Напротив, има много начини, които може да се спазвате калорийния баланс, докато хапвате по една-две вафли на ден, примерно, и така нататък, но това вече е друга тема. И сега се сещам за трети съвет, който мога да дам. И то е, ако човек иска пък да учи тези елементи от калистеникса, това, което е най-добре да направи, е да придобие една добра физическа подготовка, която е от голяма зависимост това, което искаме да научим, но да речем искаме да научим предна везна, задна везна, страдал планч и хендстенд. Не съветвам човек, който не може да направи 10 кофи, не може да направи 10 набирания, не може да направи 20 лицеви опори и да тръгне да ги учи. Просто пътя ще му бъде доста по-сложен и ще има неща, които ще го спъват по пътя. Дали ще му виси кръста, дали ще му виси корема, който ги прави, ще има просто слаби мускулни групи. Така че изключително много съветвам човек да придобие достатъчната физическа подготовка, поне 10 набирания, 10-15 кофи, 20 до 30 лицеви опори и тогава вече може да се започне с научаването на елементите. Това беше от мен. Оставете коментар. Ако имате въпроси, свържете се с мене в Instagram, пише се Радослав долна Радев. Там може да ми да зададете въпрос, защото там съм по-често на линия, мога да го видя по-рано, докато в TikTok не е толкова, така че благодаря ви за вниманието и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!